Можеше да вдигне още един микрофон, но обаче те нали са си габровци. Не, ние ще я караме на един микрофон. Така в Габрово преди години ни донесоха на трапезите в едно елитно заведение празни сумници. И чакаме, поръчката е направена отдавна, при това служебно е извършено всичко това, никой нищо не ни носи. Накрая разбрахме, че трябвало да прегладнеем и да не ни се яде чак толкова. Добре да, ама защо сумниците са празни? Ами, защото като ги напълним догоре и солта се овлажнява, при нужда ние ще ви донесем. Васе! Васе, на микрофона ще отговаряш на всичко. Да. На всички въпроси, които ти задам. Сега ще си говорим пред хората. Те дали разбраха габровците, че се опитвам да се шегувам? Ама това си беше самата истина. Така ни разсмяха, че накрая им изядохме пълните трапези, а пък като тръгнаха да ни изпращаха чак докъде ли не ни водиха и ние питаме, защо бе хора, защо? Да сме сигурни, че няма да се върнете, ни обясниха. И това съм запомнила пак от Габрово. Ти си подготвила и ти една официална черна папка. Какво чета тук? Много те моля, махни отгоре признанието към великата българка, да не си посмяла да изговориш името. Моля. За мен си велика. Не, моля те. Иначе всичко разкажи към онези, които правят опитите да съхраняват народното творчество. Няма велики между нас, приятели. Има такива, които са истински радетели за съхранение, за обогатяване, за пренасене във времето на националното ни богатство, Васе. Добре, но Галя, ти си една от великите за мен, в моите очи, в моето съзнание, в моите разбирания. Спираш до тук. Да. Говори всичко, което те вълнува за теб, за съпруга ти. Съпруга ми, той пропя. Галя, знаеш колко години се занимавам аз с деца в детска градина. Да. И все още работя. Едно детенце, което е увредено, съм го водила при Павлинка там да пее. Да. Ясно. Да. Разбрах каква е връзката. Отново в СКАТ телевизия дойдох. В предаването от българско по българско да пея, душата си да излея. Водеща на това предаване, в което само български народни песни се пеят и български хора се люлеят, е една мила госпожа, която Галя Асенова се нарича и хората много обича. Тя е умна, симпатична, тактична и артистична, с къса светла коса, символ на добрата й душа. А усмивката е лъчезарна, я прави легендарна. Уважаеми зрители на СКАТ телевизия, аз не зная и не мога да изрека толкова красиви думи, с които да опиша какво е настроението тук и как сърцето ми от радост ступа. Галя, в момента аз съм горда българка, че отново участвам в най-българското предаване от българско по българско със съпруга си Красимир Ефиев и нашите добри приятели от село Гъбени, от село Харачерите и от град Севлиево. На теб, Галя, и на твоя професионален екип от сърце пожелавам много здраве, много обич, много късмет и щастие да има за всички вас през цялата година. Продължавайте със същия ентусиазъм, дух и сила, певци, танцори, артисти, музиканти от всякъде. Тук да сбирате, българското да не спирате, да знаят всички по света, че има една малка, но красива страна. България нарича се тя. Българи, където и да се намирате по света, от българско по българско гледайте по СКАТ телевизия и децата си на български народни песни, на български народни танци, обичаи и празници учете. И всички българи, където и да се намирате, и всички габровци, всички ви поздравявам. Бъдете живи и здрави и вашите близки. Васе,
Без да омалуважавам и най-малко създаденото от теб, какво ще ми искаш, приятелко? За кое? Какво да ти Какво искам? ще ми искаш? Нищо. Аз съм доволна, благодарна, че отново съм тук, за да разнасяме българските песни и да ги съхраняваме. Ние с Павлинка Петрова, която преди малко говори, успяваме и работим по този въпрос. Аз се опитвам да се шегувам с нея. Нали си Габровка? Такива суперлативи, толкова обич демонстрираме, такова признание. Бояне, ела тук, моля те. И я да се подготви Стефка, че я чака много пеене. Ти кажи, приятелю, къде и как се срещнахте? Точно с вас ето как се открихте? С Василка се познаваме повече от 45 години. Сега трябва да кажем и на колко години сме. Не, бяхме млади. Да, И бяхме. хубави, да. Млади и хубави. Сега останахме хубави. И се намерихме така. Ти внимавай какво говориш, как се намираш с нея, защото Краси оттам гледа, наблюдава. Не, той знае. Те в това отношение нямат никакви проблеми. Добре, а има ли други значими творци при вас, чието имена може би пропускаме в момента? Вече говоря много сериозно. Не искам да правим пропуск. Значи, аз работя с корепетитор съм на нейното читалище, на Харачери. Корепетитор съм на Козирог. Водя един квартет от ерудирани дами до 100-летна възраст. Много добри. Квартет Габрово се казва, не е тук. Ръководител съм на Планински букет. Да. И на фолклорна формация моето най-ново отроче, което е гордост за мен, което ще чуем след малко. Така. Ръководител съм. И двете формации, Гъбене и Веселина, ги поех от техния създател Веско Самуилов и правото. Нещо да ни кажеш за Омуртаг, питам аз. За Омуртаг аз съм роден в този град. Така дойдохме си на думата. Да, роден съм в този град. Нещо да ни кажеш за Душко, за Сибила, за техните талантливи синове, за оркестъра, който съвсем наскоро беше. Познаваме се много добре, ние сме и съученици с него, с Душко. Сина му също завърши... Дидо, който пътува непрекъснато напред-назад. Да, с него са познавани, много добри музиканти. Мога да ви кажа, че заедно почнахме така, още в пионерския дом, солфежи. Омуртаг какво ми даде само накратко? Да. Какво ми даде Омуртаг? Омуртаг ми даде амбицията да се докажа с времето. Да се докаже като бях млад. Да. И с какво се гордея? Гордея се в Омуртаг с моят съученик и втори български космонавт Александър Александров. Колко сме говорили за това. Кажеш ли Омуртаг? Да, и авиокосмическия комплекс. Той мога да се гордея с Омуртаг. Този град ме амбицира да тръгна много напред и се озовах в Габрово. Габрово ми даде всичко, каквото съм в момента. Габрово ме приюти. Габрово ми даде образование. Габрово ме направи музикант, дисциплиниран музикант. Съм свирил с много добри музиканти. Мога ли да те помоля, понеже си дисциплиниран музикант, да грабнеш акордеона сега и да направиш един хубав съпровод, а после пак ще си говорим за Габрово, че имаме какво да си кажем. Аз обаче се питам, откъде накъде Стефка Макенджиева толкова обича тракийската песен? Знам ли? Не ми отговаряй сега. Пей ни, нека отговорът бъде в песенното изпълнение. Драгано, Драганке!